Виж, мамо, виж, аз съм хвърчило. Дръж сестра Муру. Честита сряда! Ще те спасим, пращур. Първо вятъра, а сега това. Ой, това е забавно. Боже мили! Силата на подскачащия тигър. Стига. Ще откриеш, че както и домът, който обичаш, когато имаш рани, той ще каже: охо, аз едва го познавам. Имам любов към Ру, така че е много объркващо. Имам любов към Ру, така че да спрем. Спри! Спри! Идва по едно и по две. Но ако са изгори, пред очите ти ще ги видиш да се умножават. Умножават. Следващия го наричаш Хари, така че по-добре бъди внимателен, защото могат да бъдат тежки, оформящи размер. Ако това наричаш забавление, ще откриеш, че те го обичат. Защото танцуват около нещото, което цениш. Цениш. Пази се, пази се, пази се, пази се, пази се. Прекрасен сън. Събуди се, пух. Събуди се. Събуди се, пух. Добро, момче, днес е рожденият ти ден. Време е за твоето парти, Пух. Ура, щастни! Честит рожден ден! Ура! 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 Честит рожден ден, Пух! Сигурен съм, че ще намериш подаръка ми за доста вкусен. Боже миле! Никога няма да познаеш какво е. Чудесното нещо за тигрите е, че те дават на... Подаръци